BTV представя битката за най-добрите гласове между треньорите в Гласът на България продължава. Ивана, Мариана Попова и Миро вече имат по 8 изпълнители в своята селекция. Обичам те! Това защо никога не си ми го правила на мен? Айде да не разказваме сега какво съм ти правила на тебе. Много ми е приятно да си общувам с журите, особено с Миро. Безумно ме дразни това момче, но търпим се някакси. Кирил Маричков действа по-предпазливо и е избрал само 7 певци. Вече сме по-спокойни, вече малко по-трезво преценяваме и нещата съответно върват, отборите набъбват. Девушка, не надо петь. Ты только туда-сюда, туда-сюда. Момиче, не трябва да пееш. Ти трябва само да се разхождаш. Аз ще бъда, може би, болно откровенна с теб. Избери си друга професия. Както се казва, таланта е като пъпка на уса или като кихавица по време на симфоничен концерт. Не може да се скрие. Още в първи момент разбрах, че си просто... Напълни ми душата. Каквото и да кажеш е малко. Дами и господа, новото устрем в моят отбор. Вие гледате Гласът на България. Шоуто, в което вокалните възможности доминират над всичко останало. Единственото, което има значение тук, е да можеш да пееш. Защото тук най-важен е гласът. Аз съм приятелка на Петя и се казвам Кристина. Петя, ето нося ти този плик. Да видим дали си приятел в Гласът на България. Надявам се да си одобрена. Надявам се да съм приятел. Може ли, Кики? Може. Вие сте избран да участвате в Гласът на България. Браво! Много се радвам. Успех! Мерси. Честито, мама. Мерси. Пожелавам ти успех. Мерси, дядо. Ще се похваля на цяло село. Да тръгваме. Здравейте на всички. Добре съм Гласът на България. Мерси. Това е най-добрата ни приятелка. Да. Много се радваме за нея. Това са моите приятели. Пожелаваме успех за на финала. Бог да е с тебе, мила, и да слушаш, да си първа там. Казвам се Петя Цветанова Малинова от село Лесново. На 18 години съм. Обичам работата си. Искам да бъда известна, да постигна това, което искам. За мен музиката е нещо много важно. Занимаваш ли се професионално с музика? Да, по заведение. Пееш по заведение? Да. И? 3 години. Върви ли бизнеса? Върви. Имате участие? Имате, пееш си всяка вечер явно? Да. Моите близки, майка ми, баща ми, баба ми, чичо ми, абсолютно всички ми пожелаха късмет и да спечеля наградата. Колко пъти аз се молех да те видя пак, да се върна аз при теб, мое слънчице, моето сърце плаче пак за теб, плачи се моли то да си вечно с мен завинаги, моя любов. Няма кой да разбере колко тежко е без теб, сълзите мои как
душата ми как гори. Любовта, която ми дари, няма никой да раздели. Вярвай ти, че е така, обичам теб завинаги. Няма кой да разбере колко тежко е без теб. Сълзите мои как текат, душата ми как гори. Любовта, която ми дари, няма никой да раздели. Вярвай ти, че е така, обичам теб завинаги. И нека всички разберат нашата любов и не страдат вечно те, като нас с теб. Благодаря. Притесняваш ли се сега в момента? Много малко. Много малко. Това е първият човек, който много малко се притеснява. Браво! Точно така. Не, аз друго усещам в тебе. Адреналина и готината емоция, нали? Да. Колега, дай да ми минор, тя ще пее в ми. Айде, двойка. Дай двойка. Да. Гелям даде! Tudureze amena çapçan Ahmetikne te barjovas tutena çanas Gelam tade tudureze amena çapçan Ne barjovas bizu tutena çanas Предизвиквам те. Тук усещам един много хубав дует. Сега ще видим дали съм прав в това. Господин Маричков, нищо не казахте. Избор на песен. Сега аз съжалявам за обобщението, което ще направя. Никой не е очаквал, че аз се обърна на такава песен. И то на която. Сега ще кажа, ще направя едно обобщение за изкуствата въобще. Аз не харесвам никакво изкуство, в което има прекалено много орнаменти. На мен ми хареса, че не изпя песента точно като Софи Маринова, а изпя като себе си. Твоето изпълнение беше прекрасно. Аз до последно се борех със себе си да не натисна, но нямаше как. Знаеш кое най-много ми хареса? Имаше едно яко спокойствие в гласа, много различно от това на Софи Маринова. И когато се обърнах и видях спокойното лице и се оказа, че съм прав, много ми хареса твоето изпълнение. Добре дошла, казахме вече в Гласа на България. Сега твой е ред да избираш, въпреки че според мен в сърцето си ти вече си избрала някой от нас. Аз избирам Ивана. Добре дошла. Какво беше? Гелям даде, Tudureze. Айде, трябва да разбираме. Благодаря ти, Ивана. Те е страхотна. Ти си номер едно. Тук работи Емо, моя колега, продавач по свободата. Сега ще му занеса плика от кастинга. Емо, заповядай. Какво ми носиш ти? Супер, продължаваме. Напред. Казвам се Емил Евденов, от град Козлодуй съм, на 25 години. Уча в София, в Новоборски университет, управление и продуцентство. Отделно се занимаваме с пеене. Ако погледна продуцентски на нещата, бих си казал, по-смело имаш го. Просто отпусни се и дай това, което знам, че можеш. Тук съм с моя приятел Емо и неговата приятелка Вероника, която е сестра на неговата приятелка Демек Гадже, разбирайте, с тире Гадже, нали така? Точно така. Добре. Той е страхотно, изключително добър човек, като приятел, като всичко, мога да разчиташ на него. Перфектният човек трябва той да продължи напред. В крайна сметка всеки трябва да намери сили в себе си и да излезе и да се пребори с трудностите.
into my eyes, you see what you mean to me. Such your heart, such your soul. When you found me there, you search no more. Don't tell me it's not what I am for. You can tell me it's not worth fighting for. You know it's true in everything I do. Do it for you. Woo! There's no love like your love, and no other could give more love. There's no way unless you're there all the time, all the way, Благодаря ви. Сигурно и сестрата ще бъде много тъжна. Аз искам да ти кажа, че чух песен на Брайан Адамс в изпълнение на Майкъл Джексън. Просто не ми хареса. Това е. Началото трябва да ти кажа, че много ме заблуди даже. Беше много хубаво, много яко тръгна. После някъде нещо се разбута из припева, но просто не се вписваш в моята концепция. Тая песен вълнува просто по някакъв начин. Тя съдържа много емоция и затова човек, когато рискува да вземе една толкова популярна песен, която пък се е въртяла и по екраните във филм, той трябва непременно нещо да даде от собствената си душа, което аз просто не усетих. Кой ти прави косата? Аз. Пробвал ли си като фризьор? Не. Да знаеш, че в това ще има много хляб. Ехо! Много добре. Може Да пробвате да го изпеят по начина, по който той. Тъжно ми е, че си отивам от всички тия хора, сприятелихме се. Аз съм сигурен, че и дори на тях им липсва това, че някой от нас си отива. Но няма начин, това е състезание. Винаги ще има загубили. В случая това съм аз. Казвам се Мария Димитрова от Ямбол. На 21 години съм. Моята цел е да се запозная с много хора, занимаващи се с музика, да си отворя повече пътища към сцената. Здравейте, Сладури! Може ли ето така да дойде сред вас? Как сте? Ела тук насам, да те раздели от сестра ти за момент. Разкажи ни нещо за нея и за музиката. Тя от малко се занимава с музика. Свири на пиано. Супер! Просто, който си го може, се го развива и така. That's just the way it goes. Feels like waiting so long for this. Head underwater, now I can breathe. It never felt so good. Ain't nothing taking me, I'm following me. I wouldn't stop it if I could. Well, now takes over. Yeah, you know you can't deny.
Супер. Хареса ми. Добре дошла в Гласа на България. Благодаря. Имаш коя от коя по-добри възможности, включително и мен. Аз се обърнах малко след Миро, исках да чуя припева, за да се убедя, че ти имаш голям талант. Убедих се. Ще се радвам да бъдеш в моя отбор. Наистина, още веднъж добре дошла в Гласът на България. Много си талантлива. Пяла ли си в заведения, пияно барове или някъде? Да, за кратко. А друга музика, освен на тази пееш? Да, или дали пееш, дали харесваш? Да, пяла съм всякакъв тип музика. Добре дошла тогава при мен. Благодаря. Аз бих казал, че това, което най-много харесах в тебе, е вярата, с която пееш. Вярваш си. Сега съжалявам, че ще отклоня малко вниманието в нещо друго. Ще ви кажа една кратка притча на Христос от Библията. Христос казал, ако вярваш, можеш да ходиш по водата. И апостолите тръгнали. Един от тях си помислил, ами ако потъна, и веднага потънал. И Христос му казал, защо се усъмни невернико? Ти не потъваш, защото вярваш. Браво! Сега имаш шанса ти да избираш. Първо, много благодаря на всички и за комплиментите. Наистина бих се радвал да съм част от отбор на всеки един от вас, но с най-голямо уважение избирам вас. Избирам Маричка. Браво! Благодаря. Не прекалявайте с целувките. Видях, че другите ги водят по стълбите и аз за пръв път ще направя това. За това момиче. Преди забравя. Господин Маричков, не прекалихте ли с целувките или така ми се стори? Ами като се върна вкъщи, жена ми ще каже. И на мен много ми хареса как го направи. Беше страхотно. И най-случайно и четиримата се обърнаха и те поздравявам за избора. Аз съм Сабина Георгиева Донева от град Търговище. Аз се занимавам с музика от много малка. Пея в младежки дом град Търговище. Също така съм в музикална паралелка, където изучавам пиано и класическо пеене. Това е Йорданка, майка. Кажи ми нещо за майка си. Тя подкрепя ли те? Много ме подкрепя, понякога много ме критикува, но така ми е голяма опора и много благодаря. Добре, кажете ми при кой треньор искате тя да попадне? Тук имаме малко противоречие. Усетих да ви кажа и за това ви зададох този въпрос, защото имам чувство, че вие имате едно мнение, тя пък на някъде друга да така иска да пее. Да, безспорно. Аз предпочитам Мариана Попова. А тя? Миро. Ако и двамата се обърнат и имаш този избор и майка ти седи при мен и говори, избери Мариана Попова, избери, ти ще кажеш Миро и след това? После ще се разберем с нея вкъщи. Това, че журито няма да ме вижда е определено в моя плюс, защото мисля, че имам красив глас, който звучи добре и не е задължително да ме виждат. Кирил Маричков се обърна!
Има и треньор. Ами Мариана се обърна. Black velvet, if you please. Вече има избор, така че нещата стават малко по-сложни. Добро изпълнение, има много да работиш. Аз мисля, че ти много добре би се справил с песен на Eurythmics или с Cher. Такъв тембър имаш, плътен, силен глас. Black Velvet е малко по-специална песен. Въпреки това ти се справи добре, затова се обърнах, защото смятам, че имаш много сила в гласа. Благодаря ви. Поздравявам. Аз съм другия, който се обърнах. Много ми хареса твоето изпълнение. Бих се обърнал още по-рано. Момичетата май са по вашата част, господин Марчков. Така забелязваме, че само момичета събирате във вашия отбор. Чудесно беше. Чаках да изпееш височините, за да видя дали добре ще се справиш. И като чух и това, че се справи блестящо и се обърнах, защото изпя много хубаво песента. Браво на теб. Имаш нещо много яко в гласа. Мисля, че ако сега си на 16, ти предстои невероятно бъдеще. Не просто страхотно, невероятно. Има кадифе в гласа. Има. Точно, тя затова е сега на 16 години да кажа, че някой има секс в гласа, не е готино, но има и кадифе и другото. И секс. Да. Трябва да решиш в кой от двата отбора желаеш да бъдеш. Ако можеш да избера и двата. Каквото усещаш. Сега да видим дали ще ви послуша вас. Може би и Мариана Попова. Това е повече към моя стил. Добре дошла, Мила. На добър час, успех. Тичай при отбора, им кажи да се готвят. Ето! Току-що получих този плик, който е за сина ми Христо, предполагам. И искам да ви поканя в дома ни, за да му го връчим. Заповядайте. Да. Ице, получих едно голямо писмо за тебе. Заповядай. Наистина е голямо. Yes! Браво, честит. Мерси, мерси. Браво. Дай Боже да имаме късмет. Късмет, маме, успех и дано да ти върви по вода през цялото време. Казвам се Христо Тодоров, на 27 години съм, от село Козарско, Пловдивско. Завърших преди 2 години музикална академия. Пял съм известно време в църковния хор на църквата в родното ми село. Вие ли сте изпълнителя днес? Да, разбира се, аз съм. Това е моята племенница, а това са нейните приятелки. Какво смяташ, че е предимството ти пред всички останали участници? Става съм всичко в Божиите ръце и се надявам на неговата подкрепа. Аз съм вярващ човек, не го крия, не се срамувам от вярата си и винаги се обръщам с молба към Господ. Честно казано, имам желанието наистина да успея. Да те жадувам аз, да те жадувам, а ти все повече да се отдалечавам. Ма дигни си микрофона малко, де. Той така пее. Да съм виновен, това е толкова недопустимо. Да те жадувам аз, да те жадувам, а ти все повече да се отдалечаваш. И аз все повече да съм виновен. Това е толкова недопустимо, защото ти
ти все пак ще ме помилваш. Главата ми ще падне на гърдите ти. Ще се стопят китарите, ще се стопят китарите, защото аз не съм готов да те загубя. Като ключе от пощенска кутия, не съм готов, не съм готов да те жадувам аз. Че и хубав. Такъв си готин, да си жив и здрав. И много готино пееш. Много ви благодаря. По принцип, тук много красиви мъже. Ами да, Мариана, всичките мен прегръщат. Разбираш ли? Мен? Аз съм поласкан. Ти изпя добре песента, като за кариоки бар. Това е моето мнение. Иначе си много красив. Много те харесва. Аре, стига, прави комплименти. Мене почна да ми става гадно. Айде, престани ти, ако не почнеш да ми даваш свобода, аз няма да се чувствам добре в нашето семейство. Аз не се обърнах приятел, защото следях дали Мариана ще се обърне. Ако тя се беше обърнала, аз веднага ще се обърна, за да по-добре да влезеш в моят отбор, да те държи ми скъсо. Нещо като мъж под чехъл, тя се обърне и аз се обърна. Много да ти изпя песента. И в интерес на истината, твоето изпълнение беше страхотно, но леко семпло, като за Гласа на България. Това е причината, заради това не се обърнах. Пееш ли професионално нещо? Да, съм завършил музикалната академия с класическо пеене. Колега. Колега, желаем ти само много успех. Благодаря ви. А сега пееш ли някъде? Работиш? Не. А Прима Виста? Искате да ви спее нещо? Да, може ли? Ау, Марианка! Флиртуваш ли? Изпей твоето любим. Да. Айде. Добре. Guarda il mare com'è bello, spira tanto sentimento, come il tuo suave accento, che me desto fa sognar. Senti come lieve sale dai giardini odor d'aranci, un profumo non mai uguale per chi palpita d'amor. Уникален беше! Браво! Прекрасен си. Аз ти благодаря, защото ти в този момент ни зареди с много готина енергия. Благодаря ти, че беше тук. Аз ти благодаря за милите думи и също се радвам, че бях тук. Прекрасна сте. Мерси много. Много съжалявам, че не продължаваш напред. Ма виж какво, стана много симпатичен на Мариана, което значи, че по някаква линия можеш пак да идваш сред нас, според мен. Да, може. Когато човек е на сцената, е важно да се види как изглежда. Разбира се, по-важното за мен е как пее. Считам, че съм постоянна в нещата, с които се занимавам. Здравей! Здравей! Как се казваш? Жулиета. Жулиета, откъде си? От Русе. Имаш ли своя Ромео? Защо това е най-често задаване въпрос? Ти сега, как са ти отношенията? С? Ами, имаш ли или щастлива ли си, или пък имаш драма, или пък си свободен? Окей съм си. Окей си. Тоест, какво да разбираме? Ще дадеш най-доброто от себе си, без да се влияеш от чувствата. Да. Важно е за мен да знам, че има някой в публиката, който ме обича. Тогава е по-лесно. Само привидно изглеждам спокойна, но иначе не съм толкова. Прикривам го, старая се поне да го прикривам с усмивка. Ще успея. Това си казвам, когато изляза на сцената. Пожелавам си успех. Мисля, че съм готова да направя шоу. Ти напомни как у мен се стопли, докато навън вали.
че се будя, вярвах, че ще бъде завинаги. Сами по своя път, днес ще тръгнем, вече друг ще е светът. Вече няма да е същото без теб, утре няма да сме двама. Сами по своя път, днес ще тръгнем, вече друг ще е светът. Както и да е, но знай, че нищо няма да ме спре да те обичам завинаги. Прекрасно изпълнение. Много смело от твоя страна, че си избрала мъжка песен. Това е песен на Борето Салтарийски. Много ми хареса как изпя песента. Имаше неточни места, предполагам от вълнение. Добре дошла в Гласа на България. Има време на къде да се развиваме. Благодаря. Прекрасно изпълнение, браво. Също като Миро смятам, че от притеснение прескочи на високия тон, но това се случва. Ние с Миро те искаме в нашите отбори. Благодаря. Аз съм сигурна съм, че какъвто избор да направиш, си в най-добрите ръце и те знаят за какво всъщност не се обърнах, поне аз. Нещо мъничко още ми трябваше, за да натисна бутона. Не го чух. Съжалявам. Но там ще го получиш. Убедена съм. И при Миро, и при Мариана. Благодаря. Хареса ми изпълнението. Хубаво беше. Не е по моята част, но беше хубаво изпълнение. Така. Жулиета... Може да избереш Ромео, може и Мариана. Или Мариана и Миро. Имаш избор между две мъта. Мариана, Миро. Миро. Добре дошла в моя отбор. Радвам се. Заповядай. Ще се видим малко по-нататък. Чао, успех! Безобразно дразнещо. През цялото време, в момента, в който се качих на сцената и запях, видях едни ръце и си казах, дано това да е Миро. И така си го каза. Казвам се Кристина Цанова, на 16 години съм от София. Уча в музикалното училище Любомир Пипков със специалност цигулка и втора специалност поп и джаз пеене. Родителите ми са музиканти, майка ми е цигуларка, баща ми е пианист. Тук съм с семейството на Криси, нейната най-добра приятелка. Здравейте! Здравей! Представете ми вашата дъщеря с 3 думи. Какво е специалното за нея? Ами, първото е много талантлива, музикална, изключително отговорна към таланта, който има. Вашето малко момиче след малко ще излезе на сцената. Голяма емоция. Много се вълнувам. Нейна мечта. Ще дам всичко от себе си на кастинга и се надявам треньорите да ме харесат и да продължа нататък. Само да те попитам,
Ти доволна ли си като изпълнение? Като това, което изпя сега, за да чуеш примерно нашето мнение? Да, доволна съм. Началото беше перфектно. И на припева нещо стана, нещо, което не ме впечатли особено. Може би се вълнуваш, леко си разколебана на моменти. Аз ти благодаря за това изпълнение. Ей, момиче, след 1 година с тебе няма да се говори. Ти ще пееш по-добре от всички, които сме тук заедно, взети заедно. Но може би още малко работа. Съветвам те, ако нямаш педагог, да си вземеш някой, който да ти отвори гласа и да ти даде смелостта и дишането, което да отвори това гласище. Казвам се Симона Димитрова, на 20 години от град Горна Оряховица. Всъщност, може би всеки вярва, че ще победи, нали, щом тръгва. Не бива да тръгваш с нагласата, че примерно ще те отрежат днеска и няма да се справиш, защото всъщност до никъде няма да стигнеш по този начин. Здравейте, момичета! Здравейте! Как сте? Много добре. Туптят ли сърцата? Да, страхотно се чувствам, атмосферата е невероятна. Боят настана, дето се казва в една песен, нали? А вие сте? Не, на приятелка. Подкрепяте я? Радвате и се? Много. Симона е невероятен глас. Много съм щастлива, че е тук и просто искрено се надявам да продължи. Защото за мен тя е гласът. Винаги си има тръпка преди да изляза на сцената, но мисля, че това е нещо нормално дори за големите артисти. Но като цяло, мисля, че на този етап съм овладяла притеснението си до нещо здравословно, така да го кажем. Много добре почна. Киро се обърна, ес! Трябва да ти кажа, че Киро обра всички мацки в неговия отбор. Само момичета. И Мариана се обърна. Всъщност и 4-мата ли се върнаха? Да! Страхотно, да. Добре дошла. Благодаря. Избрала си мъжка песен? Да. Мисля, че няма такова голямо значение дали песента е мъжка или женска. Изпя много добре, изпя. Благодаря ви. Много хубава песен си изпя. Тя е от моето детство. Тя е страшно стара. Знаете ли на кой е оригинал на тази песен? Мисля, че на Пърси... Слейдж. Пърси Слейдж, да. Не на Майкъл Болтон. Да. Прекрасно изпълнение. Обърнах се, защото очевидно искам да дойдеш в моя отбор. Може да избереш Мариана Попова, Ивана, господин Маричков или мен. За мен би било чест да бъдеш в моят отбор. Всеки ще примамва. Всеки иска да я вземе.
Безкрайно уважавам всички вас. Може би ще избера Кирил Маричков, защото не само защото се обърна първи, а защото е страхотен музикант според мен. И много благодаря. Важно е, когато някой се обърне първи и оттам нататък всичко тръгва по-лесно. Благодаря. Не, Киро, обра всички мадами, разбирате ли? Браво! Изключително много се радвам. Наистина е много важно, когато се обърнат всичките и те подкрепят. Казвам се Мариам Серок Мовсесян и съм от град София. Искам да покажа, че мога да пея и мога да се реализирам в България. Мисля, че няма значение визията. Зависи човек дали наистина има талант или няма. Това е най-важно. Ни кажете нещо за нейния глас. Само ще ви кажа енергия просто това. В смисъл това, аз не съм, развойки съм просто. Като един, както изкуството, не е направено да бъде разбрано, да бъде харесано. Така? Много добра енергия и позитивна. Обливат ме вълни. Морски. Топли и студени. Много е странно. Казвам се Марго, успокой се. Успокой се, моето момиче, всичко е наред. Всички се обърнаха. Поздравления! Просто след като се обърна първия от колегите и веднага започна да пееш по друг начин. Вероятно това те отпусна, това те накара да бъдеш себе си. Прекрасен глас, прекрасно изпълнение, нямам думи. Очарована съм. Браво! Какво да кажа? Просто се обърнахме и ти трябва да избираш в този момент. Много ти благодарим за това прекрасно изпълнение. Добре дошла в Гласа на България! Мерси! Мира! Мерси! Ако си човек на експеримента, ако обичаш риска, опитай, довери ми се на мен. В смисъл такъв, че нещо различно може би да се получи. Помисли си. Аз бих казал, че ако бъда твоя треньор, не бих се набъркал в нищо. Просто ще се оставя да пееш така, както си пееш. Благодаря ви. Много сте мили, благодаря. Избирам Ивана. Абе, хора, вие направо ме убихте. Тя избра Ивана, ти викаш Мариана Попова. Тя беше... Не знам, тя беше категорична сега. Супер очаквано, разбираш, аз няма да кажа нещо, което не казвам. Не знам. Благодаря. Браво, мой момиче! Бейби, ти направо ги разби. Днес един класически въпрос намери своя отговор в Гласът на България. Въпросът да бъдеш или да не бъдеш. За всички стана ясно, че тук можеш да бъдеш само ако можеш да пееш. Защото това е Гласът на България.
В дявола и в Бога. Днеска съм пълна шматка. Или малко кафе съм пил, или съм прекалил с кафето. Според мен си прекалил. А може би не съм пил достатъчно с нощи. Но пък оная вече. Мире, как си, мамо? Ами, де да знам, още 2 кафенца и можем да си избухнем самостоятелно. Тръгвам на уроци. Да? Какво? Тръгвам на уроци по ритъм секция. Винаги съм мечтал да... Добре, щом си мечтал ду-ду-ду-ду-ду,